предаване с 4 водещи е съвсем нормално да се водят женски разговори и да се подклажда женската групова сила и енергия. Още по-нормално е жените да си влизаме в положение, да се разбираме и да си помагаме. Точно поради тези причини днес решихме да си поканим на гости, на нас и на вас, една дама, една успяла жена, която е успяла в помощта си към нас, жените, която е избрала трудния и тежък път на дълги години четене, още по-дълги години стажуване и практика, с ясната мисъл, че ще е така и занапред. И с всеотдайността да е на разположение на всяка жена в нужда 24/7. И всичко това с едничката мисъл и желание да бъде полезна. За нея работата е призвание, а мечтата е да успее, да е достатъчно полезна с работата си и съзнанията си, че да научи жените да могат сами да си бъдат полезни. Интернет лечението и е болна тема, заради която създава канал в социалните мрежи, където споделя научни факти с цел ограмотяване на обикновената жена и минимизиране на последствията от интернет лечението. За многото професионални квалификации, за нейните места, интегративния кабинет и виртуалната и класна стая, за женските консултации, за превенцията и ранната диагностика, за това как успява да комбинира успешно мамология, гинекология, ендобиогенна медицина и обща хирургия, защо избира България пред Албания, къде е България на картата на здравната грамотност и още много въпроси ще дискутираме с доктор Едиела Пренди. Здравейте. Добър ден! Добре дошла! Много ни е приятно, че сте наш гост и ние знаем вие какъв професионалист сте и за това искам първо да попитам. Каква е причината да изберете България за свой дом и за свой професионален път? Аз мисля, че няма случайни неща в живота. Не е било случайно. Не мога да кажа, че съвсем случайно. Баща ми искаше да ме спаси от една Албания, която в 90-те години не е дала възможност на една жена да се развива. А за него е било много важно да ми дава тази свобода, да се развия, да бъда, както той казва, господар на себе си. И тогава търсеше в различни държави, като завърша, да мога да се образовам в Италия или в Турция. Съвсем случайно, когато отива в един конгрес в Украйна, спира в България за една вечер и тук една моя братовчетка вече учеше в България. Беше много доволна от България, от българите. И баща ми от този регион в Албания, около Македония. И там по принцип може да се кандидатства с български произход. И така кандидатствах за България. Ме приеха. Беше голяма изненада, голяма радост, голямо щастие. Избрах България пред Италия и пред Турция, въпреки че моите състуденти отидоха там. Не знам, тогава бях много малка. Не знам защо толкова радостно дойдох в България, защото... И дойде сама. Сама, аз... на ти. Дойдох сама, без да знам български език, ако трябва да съм искрена. Много малко знаех колко струва. Не. Много смело. Аз между другото аз съм била дете, но много смели родители съм имала. Значи баща ми до такова степен е искал да ме спаси, защото моите съученички, за съжаление, почти всичките се ожениха. Нито една. Аз съм имала наистина... Това нещо лошо ли е? Те се ожениха на 19, а бяха страхотни ученички наистина. Но беше много тежък период за Албания след 1997 година, когато в Албания избухна цивилната, аз я наричам цивилна война, не знам как днес историците я наричат. Е било много опасно за една жена дори да се разхожда сама в улицата. Така че повечето родители разрешиха това чрез семейния живот на техните дъщери, докато баща ми беше решен да ме спаси. И България някакси за мен в момента беше най-доброто решение. Освен това, се оказа, че наистина е най-доброто решение. Коя година пристигате? 99-та година съм дошла в България и намерих една прекрасна държава. Аз толкова много ми е харесала България тогава. Тя Албания беше почти разрушена, докато сега колко много са се променили нещата в Албания. Колко красива е станала, колко се е променила. Липсва ми.
А идеята да станете доктор, кога на се баща ми. заражда? На баща ми. Значи баща ми има PhD. Само негово ли е желанието? Смисъл? Само негово. Аз съм искала да стана журналист. Да кажа, да. Понеже като малка някъде срещнах, че си пишела хубаво и Аз съм спечелила награди като малка в Албания. Дори съм водила предавания, детски предавания. Не бях толкова притеснителна като сега. Направо ми съд на езика, докато тук има водичка, може да спи. Да, докато се пречупя, съм писала, съм спечелила награди. Абсолютно всеки си мислеше, че ще стана журналист или писател. Но баща ми е имал мечтата да станем и двамата с брат ми лекари. Двамата сме лекари. И двамата брат ми, да, е един от най-известните, въпреки че 5 години по-малък от мен, един от най-известните инвазивни кардиолози в Албания. Има, не знам колко, 4-5 собствени клиники. Наистина е моята гордост, защото аз съм го отгледала. Да, и страхотно. Да. Беше мечтата на баща ми. С времето превърна ли се и в твоя? Определено, според мен. Аз лично мога да кажа, че през всичките ми студентски години съм ревала пред всеки изпит. Много посложно, много трудно. И съм го питала баща ми, защо ми го е причинил това. Когато завърших, исках да стана пък кожен лекар. И баща ми каза, виж, моето момиче, ти си контактна. Ти трябва да станеш нещо, което да предразполага другите хора и това може да го направиш най-добре с жените, така че ти ще станеш гинеколог. И аз казах, не, в никакъв случай. Иначе с моята най-добра приятелка, тя искаше да стане гинеколог. Аз през цялото време, през тия 6 години образование, само и казах, в никакъв случай гинеколог, това е най-ужасната професия на света. Как може това да причиниш на себе си? Македонка, моята приятелка, тя в крайна сметка стана... Кожен лекар, пък не, с обща медицина. В смисъл няколко, и тя има няколко специалности. Ние се оказахме доста силно така като поколение. Но аз станах гинеколог. Да. И аз не мисля, че има случайни неща. В смисъл не мисля, въпреки че баща ми си мисли, че когато извика, той много вярва точно в тази теория, когато много силно желаеш едно нещо, то ще се изпълнява. Аз мисля, че просто на него са му дошли този мисли, какво е трябвало аз да стана в същност. Да. Не знам, аз вярвам в нещо по-висше от цялото това. Вселената му го е казала. Да, Вселената му го е казала. Той всъщност с какво се занимава, че така е държал вие и двамата да станете доктори? Така. Историята на баща ми е за едно друго предаване. Ясно, за едно друго предаване. Баща ми има PhD като инженер, геолог в Албания. И неговото PhD е във връзка с много сложно наименование. Има, не мога да го запомня, но намиране на повече нефт в по-дълбоките слоеве на Земята. Ясно, т.е. нищо общо с медицината. Така, и той се пенсионира като генерален директор на нефтната индустрия преди няколко години и в момента, когато напусна работата, го извикаха в една частна фирма като директор. Продължава да бъде директор в една частна фирма в Албания на такива проекти, които той като млад най-вероятно ги е създал и сега в момента продължава. Ги развива. Аз искам така малко да концентрирам върху една тема за мамологията. Кога трябва по принцип една жена да започне да се преглежда? Периодично. Така. То по принцип... От кога? Да, дори тинейджърки, в смисъл, от коя възраст трябва да Аз, между другото, съм установила фиброаденоми и в тинейджърска възраст. На 12 години вече няколко момичета имам, на които съм установила фиброаденоми. Това какво представлява? Фиброаденом е доброкачествено образование. Да, няколко се едно кистички Както в една... тя е аналогично на фибромите на матката. По принцип, нали, като структура, като фибромите на матката. Сега аз имам тук една моя теория, психосоматична, която не е установена никъде. Не съм чела новата немска медицина, но смятам, че психосоматиката има много голяма връзка в всяко едно заболяване. И по принцип,
Абсолютно всичко, което ние причиняваме на себе си е във връзка с някакъв стрес, който минаваме. В ендобиогенната медицина, по принцип, това се обяснява много хубаво медицински как се получават нещата. Когато човек има един хроничен стрес и тогава алфа-симпатиковата система се включва и е дълго време, тази алфа-симпатикова система е състоянието, когато човек е готов да реагира. На штрек, когато си. И тази алфа-симпатикова система, нали, държи този ТРХ, хипоталамичен хормон, на високо ниво, а ТРХ по принцип включва анаболичните процеси, изграждането на тъкани. И по принцип се изгражда точно това, където е най-слабото място, нека да кажем, на един организъм. При жената по принцип най-слабото място се намира в матката и в гърдите. И за това често, или в яйчниците, за това при жените често точно женската част страда при тях. Така и при стреса, и при малките момичета. В смисъл, те са деца и ние си мислим, че те нямат стрес. Всеки един от тях преживява някакъв хроничен стрес, дали в училище, дали в семейството. И когато идва дете с тези фиброаденоми, трябва да се обърне внимание и на психологичната част на нещата. Много е важно. И всъщност децата горе-долу на каква възраст трябва да започнат да правят тези прегледи? Този въпрос ми го задават масово моите пациентки, дали да довеждат вече, особено след първия цикъл, или ако цикъла не идва до 11-12 години, дали е необходимо. Лично аз дъщеря ми не съм я преглеждала, тя не дава. Я е срам и от мен. Не дава. Много е срам. Говорим за мамолог или за гинеколог? За гинеколог. По принцип, за мамолог не става въобще въпрос. Много е срамежлива, да. Но... на майка си. Притеснителна. Да, притеснителна. Докато... Когато казвам на жените, ако няма някакъв проблем детето, ако нещата вървят, нали, по реда си, не е необходимо, така го мисля аз. Но в случай, че те се притесняват и искат да видим какво се случва, аз съм си насреща да го видим детето или да направим изследвания. В повечето случаи нещата са си абсолютно физиологични, няма никакъв проблем. В тинейджърска възраст започват едни промени, особено там с функцията на яйчниците и поликистозата, която за мен е едно абсолютно нормално състояние, въпреки всичко, което се пише, защото аз я наричам бунтарската. Бунтарското състояние, защото тези яйчници успяват по този начин да реагират точно когато тези деца са в точно тази бунтарска възраст и с възрастта после, нали, нещата се успокояват, но това е озряването, нали, на цялата ендокринна система има отношение. А за мамологични прегледи, кога трябва да започнат да правят? Същото важи. Същото. Значи няма възраст. То, аз ви казах, и на 12 годишна възраст съм установила фиброаденоми. И не мога да кажа, някъде бях попаднала. Какъв е бил дискомфорта на това дете, за да Имаше асиметрия в двете гърди. Майката се притесни, че има асиметрия, да. И едната гърда беше пълна в този случай, беше пълна с фиброаденоми, другата гърда нямаше. И тези неща лекуват ли се или се... Фиброаденома трябва да се оперира по принцип. Задължително няма как, не е като кистите. Докато в ендобиогенната медицина се обясняват фиброаденомите точно с тези анаболични процеси, кистите се обясняват с бета-симпатиковата система, с адреналина, с избухването. ТСХ е отговорен за това и кистите по принцип, те са си едно преходно състояние. В смисъл, те са хормонално зависими, особено в гърдите, така както се появяват, така може да изчезват, ако не са добре капсулирани или много стари кисти, примерно. Аз пък прочетах нещо, което не знаех, може би другите го знаят, че хормоналните противозачатъчни всъщност действат стимулиращо за раковите клетки. Да. Аз не знаех. Значи... И че всъщност като се пият по-дълго време... голям риск. Това е бил такъв автогол за мен дълги години. Между другото, факта, че съм се опитала на жените да им обясня да не взимат хормонално заместителна терапия и по принцип като конвенционален лекар аз нямам това право. В смисъл, един конвенционален лекар, затова съм взела разрешително и за неконвенционална медицина. За всеки случай. Един конвенционален, и това е абсолютно в реда на нещата, колегите да го препоръчват това нещо. Някъде бях чела в
или по учебниците, или вече не знам къде ги чета нещата, 2 до 10% увеличава риска от карцином на гърдата. Сега във Франция, в курса по ендобиогенна медицина, имам една като най-добра приятелка, една стоматоложка от Корсика. Значи тя защо толкова се е запалила да търси къде е истината? Защото майка ѝ е била оперирана от миома на матката и естествено по стандарт лекарите са изписали хормонално заместителна терапия и от това се разви карцинома в гърдата и почина в последствие жената. И тя от сега не може да се каже, че от това. В смисъл може да е имало други причини. В никакъв случай не може да се каже, че от едно нещо, нали, по клинични проучвания описано е, че има висок риск 2 до 10%, но това не означава, че хората трябва да се откажат, да се притесняват и така нататък. Просто такъв е бил нейният случай. И тя вярва, че от това. И абсолютно, нали, не приема, поддържа тази теория и не приема в никакъв случай конвенционалната медицина или хормоните. Сега аз смятам, че залитането в крайности е много опасно. То може би е много важно дали има ген, дали е ген, защото доколкото знам, нали, когато има генетична предразположеност, да. починал роднина, съответно ти трябва да си правиш по-чести прегледи и може би риска вече се увеличава. Абсолютно, те факторите са страшно много. И за мен най-важният фактор е психоемоционалното състояние на един човек. Понеже всеки път, когато се случва това с един пациент и няма значение дали става въпрос за рак на гърдата или какъвто и да е карцином, ако един лекар обръща внимание и разговаря с пациента, винаги има един ключов момент в това състояние. Много е важно да се работи. За мен профилактиката сме си самите ние. Ходенето на лекар, аз съм го казала много пъти и го повтарям, ходенето на лекар е просто да установим какво сме причинили на себе си. Много е важно това нещо. Не знам защо не се говори. Не знам защо един лекар не трябва да е психолог, когато идва пациент. Аз не съм психолог. Не, аз съм лекар. Аз трябва да разбера какво се случва с този пациент. Къде е бил проблема? Какво се е случило една година, година и половина преди да се случи това нещо? Защото те предпочитат да ти изпишат едно хапче и довиждане. Да. Аз мога да кажа, не търсят проблема, откъде идва. Аз мога да кажа от това, което съм преживяла във всичките болници, мога да кажа, че съм работила с едни от най-интелигентните хора, възможни. Да, има и такива доктори. В смисъл, изключително интелигентни. Колегите са изключително интелигентни, винаги са в търсене на новите проучвания и така нататък. И мога да кажа, наистина е голямо удоволствие да си в среди с толкова интелигентни хора. Но и нашата работа е изключително трудна. Работата на лекарите в днешно време. Ние сме разпънати на кръст във всяко ниво. От пациенти, от колеги, бумащина. от бумащина, от правила. Примерно един конвенционален лекар, аз го казах и преди малко, няма никакво право по закон да изписва фитотерапия или да препоръчва други методи. Защо да няма? Защо да не се случи точно? Дори трябва отделно помещение. Аз не мога да разбера защо не се подпомагат. И, по закон трябва отделно помещение. Което подейства добре на всеки човек индивидуално, нали? Може нещо да му подейства, може в комбинация точно за това да се подпомагат двете лечения. Аз мисля, че този е най-добрият начин и мисля, че света отива насам. Но в момента нещата са изключително сложни. Но не е готов. Отива натам, но не е добре, готов. защо е така? Има ли обясняват ли каква е причината да не можеш да ги по закон. изписваш? По закон на световно ниво. Значи един лекар трябва да опира единствено до проучвания, нали, доказани проучвания, ефикасни лечения, които, нали, са се насъбрали какви са странични ефекти. Аз понеже много малко време, не е моето, съм работила клинични проучвания. От целия свят се събират страничните ефекти. Абсолютно за всеки един пациент, който участва и когато, нали, в световен мащаб едно лекарство вече е изпробвано и са се насъбрали всичките данни, може да излезе. В смисъл, те са много, много хубави правила, но въпросът е, че в момента може да се направят и за билки. Защо не се правят? Да. В Google Scholar, между другото, има проучвания от една докторка от Иран, Мухамедез, забравих и фамилията. Аз и проверявам проучванията по най-различни билки, фитотерапия, са и уникални.
проучванията. Точно както трябва да бъдат. Но като ги сравнявам с западните, няма нищо общо. Примерно за вечерната иглика, тя ми е любима билка. Да, точно това ще да кажа. Искам да говорим за думата за вечерната иглика. любимата ми билка. Ами защото много я отричат, пък другия Да, тук е голямата грешка и аз съм писала няколко пъти. Много ви моля, дайте ми проучванията, които показват, че тази билка е естрогена, защото в много интернет страници или социални мрежи се пише, че вечерната иглика е естрогена. Когато бях при последното ми посещение във Франция, говорихме с преподавателката точно за нея. Нещо друго, аз не се сещам за какво точно беше разговора, но преподавателката ме погледна и вика, ти знаеш, че тя е progesterone-like. Прогестерон, действа като прогестерон билка и аз се усмихнах там. Усмихнах се, защото съм имала толкова много разговори с пациентките и се опитвам да обяснявам нейното действие. Тя действа на ниво епифиза, хипофиза, урегулира де-факто. Включително и на мен. Да, урегулира по принцип хормоналното ниво, начина по който се стимулират яйчниците. И оттам нататък, освен това, когато тя урегулира естроген-прогестерон съотношението, то прогестерона удължава действието на естрогена. Това, че може да се изследват тези жени да излизат и по-високи нива на естрогена е защото този прогестерон влияе също и действието на естрогените. Но действа точно тази билка, примерно, действа точно като прогестерон. Тя успокоява болките в гърдите по принцип. Имаме даже колежка, която казва, че си се увеличили болките. Значи, по принцип, то зависи тук. мен- Има 20% от жените, които не се влияят много добре. добре ми влияе, но това се опитвам да разбера защо пък при други хора има не е жени, така. не всеки, както при лекарствата, не може всяка билка Да, да при повлияе всеки всички. И на мене ми Освен казаха, това, че всъщност да не я взимам. Други хора преди да ми я изпишете вие. Тази, която вие ми изписахте, ми действа много добре. Но са ми казвали да не я приемам, защото обърква хормоните. И... Лошото това е, е това, нали? да, Не тук е стигаме добре. пак до това, че всеки говори нещо без база клинични проучвания. И за билки не е рентабилно и да се направят клинични проучвания. Това е факт сега, който не може да го крием. Но преди да я използвам, аз много съм търсила и абсолютно всичко пробвам върху себе си. Ако не умирам, аз значи мога да Значи може изпиша. и на пациентките. Да, първо пробвам с години на мен и по принцип там специално, ние не знам защо толкова се спряхме специално за нея, но тя е голям проблем в социалните мрежи по принцип, точно заради факта, че хората се обичат да се настоява. интересуват от социалните мрежи. Които И са да се обичат лекуват по да. интернет. И да се лекуват, да. Да. Истината е, че в клиничните проучвания, точно в Google Scholar на Мохамедес, забравих и фамилията на докторката, с PhD в микробиология, мисля, са много хубави описани дозите, времето на наблюдение и случаите, където тя помага или не помага. Аз мисля, че всичко съм поствала, за да може жените да бъдат запознати с това. И абсолютно всичките тези... Той е ефект на прогестерона. Нали? Всичките тези успокояването на гърдите, което се случва, Влияе PMS-а. положително. Влияе положително, но не всеки може да се повлияе. Освен това, в никакъв случай да не се взима, защото има противопоказания, когато има паникатаки, страхова невроза, защото тя влияе на ниво епифиза и хипофиза, тя влияе на мозъка. От тук нататък нещата... В смисъл, една билка трябва да бъде хубаво проучвана. Всяка билка. Ние взехме като, за пример, вечерната иглика, но трябва да бъде проучена. Не трябва да се вземе от пациенти, които имат риск от карцином или при които е диагностициран карцином. Аз съм виждала пациентка да го вземе това нещо и как са се влошили, колко бързо е стигнала до метастази в костите. Аз искам да ви попитам нещо вече малко по-различно от това, което в момента си говорим. Какво ви е мнението за така нашумялата, то не знам как да го нарека, операция на Анджелина Джоли за премахване на млечните желези от гърдите с цел превенция, защото е имала назад Родствена обремененост тя има и си премахна и изведнъж цял свят започна да говори за това как искат да си махат млечните желези, нали, да се спасат от рака. Сега, по принцип, шанса при нея, при такъв вид генетичен дефект е много голям. Така че тя е направила някакъв вид превенция, не е съвсем застрахована от карцином в другите органи. Да.
но там е най-голямата опасност. В гърдите и в яйчниците. Така че, когато човек не го преживява лично едно нещо, не може и да дава, нали, правилна преценка, но като човек, който съм виждала да се случват много неща, аз лично разбирам. И аз го разбирам. Аз И съм разбирам на това мнение. решение, така че докато имам и други пациентки, които са направили изследвания и са носители на този ген и често водим този разговор. Трябва да вземат те решението. Аз не мога да кажа нито да го направят, нито да не го направят. Както те го усещат, аз мога да бъда насреща, да ги следя колкото често имат нужда, но тези жени живеят точно с притеснението, че това всеки момент ще се случи. А пък това може би води до наистина да се случи, защото ти натоварваш цялата си психика и А емоции. колко често трябва да се следят тези жени, които имат такава наследствена Протоколите са на 6 месеца по принцип. Лично аз последните години бих казала наистина всичките жени на 6 месеца. По принцип всички? По принцип всичките. Преди съм казала, аз не обичам конспиративните теории. В никакъв случай не искам тук да звучи конспиративно. Преди пандемията обаче казвах на жените да идват на година, ще го пиша, нали, на 6 месеца, но те ако решат, всичко е наред и така. По време на пандемията не знам какво се случи, дали от стреса, който преживях хората, особено от 21 година, за мен е била много тежка. То беше момента на един бум на диагнози и на жени, които ги познавам и винаги са били окей. Това е много тежко преживяване за един лекар. В крайна сметка ти носиш отговорност, в смисъл по закон. И аз искам да отворя и тази тема точно за отговорността. Колко е важно това да усещаш, че ти носиш отговорност за пациента, за неговия живот, пред него, пред обществото, пред семейството на този човек. И от тогава по принцип казвам на пациентките да идват на 6 месеца. На прегледи. Много е важно. Така. Много е важно това на 6 месеца, дори ако усещат някаква болка, защото има видове карциноми, особено някои хер-положителни може за 2-3 месеца. Значи не е вярно, че не боли, нали? Всеобщото твърдение е, че не боли. То започва като мастопатия. Много често се появява сега последните, особено съм го забелязала последните години, започва като мастопатия, един вид карцином, не се хваща в началото на мамограф. А мамографът де-факто е златен стандарт. И може да се появи по-нататък на мамограф, нали, след като нещата се усложняват малко повече. Тук ми изниква още един въпрос, свързан с имплантите. Те при един обикновен преглед пречат ли на доктора или нямат? Не. Значи, има един момент, когато са прекалено преразтегнати гърдите. И там трябва много внимателно и мисля, че до сега не ми се е случило дори да установя на жена с имплант. Но мисля, че ще бъде малко по-трудно. Точно заради факта, че не може прекалено преразтегнати, но повечето жени, особено последно време, те са поставени така, че гърдата да може да бъде запазена за преглед и няма проблем. Да. Лично аз не съм против имплантите. Аз съм за това една жена да се чувства добре със себе си. Това е най-важното. Ако една жена живее с комплекси, тя на първо място ще бъде нещастна и ще направи нещастен всеки около нея. Понеже времето вече ни напредва, а това е един много наболял проблем. Както вие казахте по пандемията, колко много случаи. Като че ли наистина последните години ужасно много жени страдат от този проблем, рак на гърдата. Вие може ли да кажете нещо, освен емоционалното, нали, здраве, което трябва да щадим, има ли някакъв вид превенция за това нещо? Нещо, което жените трябва да правят всеки ден или с начин, по който да могат по някакъв начин да се предпазят? Това, ако беше се намерил този начин, нямаше да има болни хора. За съжаление. Аз за това толкова много наблягам на психоемоционалното състояние и го обясних медицински. Значи, ТРХ включва анаболичните процеси. Кои са анаболичните процеси? Нали? Изграждането. Кои са най-податливи, когато вече има
защото ние произвеждаме карциноматозни клетки всеки ден. И организма успява чрез имунната система да ги изчисти. Но в този момент, когато се задържа толкова време, значи се произвеждат още повече и повече. И защо в гърдата? В гърдата, между другото, по този начин, аз съм го прочела само в плевенските учебници и много ми хареса и така си го обяснявам на пациентките, защото смятам, че е най-разбираем. Клетките на гърдата са ацините, първи, втори, трети, четвърти тип. Точно така беше обяснено. Първи и втори тип са незрели клетки, трети, четвърти тип са зрели клетки, които незрелите клетки се превръщат в зрели клетки, когато жената кърми. Нали, затова се смята, че кърменето предпазва от карцином на гърдата. И колкото повече да кърми, толкова повече незрели клетки ще се превръщат в зрели клетки. И така ще бъде по-предпазена. Но това означава, че винагите не може на 100% да се превръщат. Значи слабото място на жената, къде се намира в гърдите. Там има незрели клетки. И тези анаболични процеси отиват при незрелите клетки. Де-факто. И за това и затова аз толкова наблягам на психоемоционална. То е много интересно, защото едно чувство, понеже за всяка една жена се опитваме да стигнем до проблема, едно чувство на дълбока обида. Едно чувство на не липса на прошка, но точно така. Една дълбока обида при тези жени, която се превръща в това заболяване. Чела съм за прошката на един ваш пост. Да, аз не я приемам точно прошката в този смисъл, я приемам по-скоро като освобождаване, нали, защото ние не сме никой за да простим. Е Господ, който прощава, но наистина освобождаването и разбирането, че нещата, когато идват при нас, идват за да може да ни научат на нещо и да минем на следващото ниво, това е много важно според мен за всяка ситуация в живота. Аз мисля, че много ни беше полезен разговора с вас. Страхотен разговор. Сигурно изникват и още неща, но за момента искам да се насочим към приключване и да ви задам нашия така традиционен въпрос. Последен. Да, последен, който е какво най-много ви дразни във вашата професия? Четенето по социалните мрежи. Ето да. И затова вие ограмотявате жените с истински факти. Опитвам се просто да се събираме всичките и наистина да търсим това професионалното мнение за нещата, защото наистина се оказваме в едно състояние на крайности. Крайностите са изключително вредни. Едната теория е една жена с установен карцином. Аз съм виждала да умират много жени. Съм го виждала последните години това нещо, откакто се породи това ново разбиране и не искам да се случи повече. Значи жена с установен карцином или какво, дали на гърдата или където и да не се оперира и може чрез алтернативни методи, може чрез хранене. Виждала съм добри резултати, искам да си призная, защото те са ми пациенти и ако ще го чуят това нещо, ще кажат, ето, ние сме тук. При жени над 70 годишна възраст. Значи възрастните хора, отказват да се оперират. Когато им се обяснява състоянието, те отказват да се оперират, но възрастните хора, имат много нисък growth хормон, хормона на растежа, който подхранва рака. Затова рака в такава възраст се развива много бавно. И, освен това, най-различна информация, която се дава за абсолютния глад. Абсолютния глад, който толкова много се лансира навсякъде, е убил толкова много жени за 3 седмици с метастази в костите. Дори да не искат да направят тази пълна мастектомия, която по принцип е по протоколи и така нататък, поне да си махат тази основната формация и после да се опитват. Храненето е много важно. Между другото, бях прочела нещо във връзка с ренин, ангиотензин, алдостерон системата, как след 3, тя е отговорна за страшно много процеси в организма, но след 3 дена гладуване, и си ги има, тези проучвания в PubMed си ги има, след 3 дена гладуване може, автофагията се включва и по този начин се изхвърлят всичките токсини. Не знам дали са тръгнали от тук всичките тези теории за гладуването, но не абсолютно гладуване. Кой е направил едновременно проучване какво се случва горе с хипоталамуса? Това, което казах и го повтарям още един път, с този ТРХ, който ще включи анаболичните процеси. Защото организма иска да разгражда, но и да изгражда. Какво ще изгражда, когато няма никаква храна? В смисъл, толкова са сложни тези въпроси и страшно много хора ги взимат за шаблон.
Да. Си И много просто сериозни. вие сте една истинска енциклопедия. Да, наистина така е е. така. Не съм. Но колкото повече чета, толкова повече не знам. Но много хубаво го казахте. Наистина не трябва да се лекуваме по интернет. Трябва да Се обърнем към потърсим специалист. Да. И всеки да си намери неговия, за да се Точно чувства така. спокоен. Абсолютно има разбира се, страхотни да. колеги. Това, че лекарите са задължени по закон да казват едни препоръки, по принцип те нямат и друг избор. Това не им пречи на пациентките да отидат и при терапевтите за неконвенционална медицина, ако искат да продължат, но не е лошо да намерят лекари, които... Има страшно много колеги, които са отворени към тази тема. Те просто искат проучвания, те искат доказателства, защото не може да дават препоръка за нещо, което не я разбират. Да. Просто да се намери тази златна среда. Да. Ох, си стискаме палци наистина Да се да се намери. намери тази Много златна ви среда. благодарим. много ви Беше благодаря и аз. чудесен Да сте на разговор. гости. Пак ще Мерси. дойдете. Да. Ще Ще видим, ви може би очаквам. следващия път няма да съм толкова притеснена. Да, ето сега вече прокарахме Да, пътеката, както отпуснах се се. казва. Ще ви чакаме отново. Ще бъде огромно удоволствие за нас. Благодаря ви. Благодарим. Благодаря за поканата. А с вас ще се видим след рекламите.